есен. Магичен сезон, който ни разкрива света по нов начин. Води със себе си дъжда, пъстроцветния листопад, дългите нощи и сладкия мирис на печена тиква. Кара ни да мечтаем и да творим. И тази есен мисля да направя точно това, да не спирам да творя. Чакам с нетърпение всяка есенна сутрин и се събуждам изпълнена с вдъхновение. Започвам подготовката за деня си и напоследък всяка сутрин използвам тези две гъбки, които са с много интересна структура. Преди да се намокрят, те са твърди, но след като се намокрят, стават много меки и много нежно почистват и ексфолират кожата. Бялата гъбка балансира маслата в кожата, почиства в дълбочина, подходяща е и за много чувствителна кожа. Сивата гъбка е с бамбуков корен и почиства и ексфолира кожата. Въглена абсорбира токсините и излишните масла и оставя кожата много мека и намалява порите до минимум. Време е за грим. Използвам новата си палитра от Sephora, която ми подариха на събитието им, на което представиха коледната си колекция. Накрая използвам новото си любимо червило от Revlon и съм готова за един есенен ден. Обожавам есенните разходки, мога да се разхождам с часове и просто да се любувам на разноцветните листа около мен и на захлаждащото се време. И също така обичам да ходя в топли и уютни пекарни, да ям круасан и да пия лате. Когато се прибера вкъщи, задължително си взимам топъл душ и напоследък наред с душ гела от Bath & Body Works. Много любим ми е и този на лъж, който е от коледната им колекция. Казва се Snow Fairy и уха е на бомбони, невероятно, много е приятен. Дори след като изляза от банята, кожата ми все още мирише. Разбира се, имат и лосьон за тяло, който е със същия аромат и е също толкова траен и кожата остава много-много мека от него. Наистина съм впечатлена. Обувам си най-топлите чорапи, правя си уютен кът и си паля свещ с аромат на тиква и ябълка, правя си горещ шоколад и си пускам филм, сериал или каквото ми се гледа. Предишното ми видео беше вечерна рутина, затова няма да ви затормозявам с това какво се случва вечерта. Исках просто да ви покажа нещо ново, което допълних към вечерната си рутина. И това е този скраб за лице от Lush с бадеми, червени боровинки и бренди. Много рядко си харесвам скраб за лице и почти никога не ползвам, но този наистина ме впечатли. Кожата ми остава сияйна и сякаш обновена след като го използвам. Достатъчно деликатен е, може да се използва и сутрин, и вечер, и с удоволствие го ползвам всеки един път. Аз като цяло съм фен на марката Lush, защото много ми харесва концепцията и това, че всичките им продукти са натурални и тайничко си мечтаях да притежавам този скраб за устни, който е направен от захар и натурални масла. Избрах си този от коледната колекция с аромат на слива и е прекрасен. Използвам го вечер, но след това обаче е задължително да сложим балсам за устни. Това беше. Благодаря ви, че прекарахте един есенен ден с мен. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, можете да го харесате и да го споделите с приятелите си. Абонирайте се за каналът ми, ако видеята ми ви харесват. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!